Защото ми се ходи на диско и само се въртя, но няма кинти в джоба за диско. Няма кинти за такси, а диско тук няма наблизко. За водка и за бира и за сок, че няма кинта за нищо. Понеделник рано ми звъни алармата, за да ме събуди. И трябва да ставаш, ти спосънуваш, на сън се раздаваш. Мозъка ми бърка твърде рано, звуците са Грубите звуци ми бъркат главата, лека по лека осъзнавам нещата. Няма как ще ставам, защото иначе пък шефът ще ми Вика не вика, карай да върви. Днеска е той, а утре си ти. Поредния работен ден ще трябва някак си да се изтика. Часовника трака и Яка мадама на диско ме чака. Мога да заспя, защото ми се ходи на диско.